подземния свят, каква информация ни носиш? Пещерняците излизат от пещерата от роба на Ранули, лъвската глава. Вътрешен път има от лявата страна. Ето Иванина е с тях. Аз имам много красиви части. Не, пласа са Голяма. Дръжката е Здраво е, здраво. Да, и ти не навече много друго. Прием, смятай, 1 метър ще е 100 сантиметра. 1 сантиметр, 1 сантиметр взимаш 10 парчета по 2 квадрата. 20 квадрата. 2 сантиметра дигана. И мисълта ми е, аз съм виждал мой приятел в Стара Загора, че направи така оранжерия в гора.